Новият 5-слоен дишащ гащеризон Fuelstar е създаден за максимален комфорт и надеждна защита. Ергономична кройка, регулируеми през рамки с еластичен гръб, регулируем колан и практичен вътрешен джоб с цип. Всичко необходимо е винаги под ръка. Подсилената 5-слойна долна част издържа наклони, тръни и тежки терени, а горната 4-слойна конструкция осигурява лекота и свобода на движение. Водоустойчивост от 20 000 мм воден стълб, което означава комфорт през целия ден, независимо от условията. ПВЦ бутушите с мека подметка и противохлъзгащ грайфер осигуряват стабилност и сигурност на всяка крачка. Истинските риболовци знаят, добрата екипировка прави разликата между обикновен излет и незабравимо преживяване.